когато спра, гондолашите образуват кръг. Движиш се по обратната на часовниковата стрелка, символизирайки връщането към предни времена. Кръгът, който образуват, е естествена отбранителна формация на открито. Като бият звънците в хармония, те показват своя стремеж към живот, който трябва да се живее в хармония и безопасност. Хайде да ги изпратим с аплодисменти и може да се изпредите участието на всички чужди групи при втора неформална сцена пред двореца на културата. Нека да ги изпратим с аплодисменти и може да ви дайте пътя в сцената. Купеска група, село Зимница, област Ямбол. Българската маскарадна традиция на международния карнавал в град Дубровник 15-та година с турба Перник печеля сребърен медал за маски и костюм. На вашето внимание, турбатари, село Попаница, област Перник.